Всичко започнало с една обикновена жена. Майка, учителка, добър приятел. В петък вечерта, както винаги, чакала дъщеря си да свърши работа. Сама на паркинга, в своята кола, с Библията в ръце, без да подозира, че следващите секунди ще променят всичко. От тъмнината си появил непознат, студен, безмолвен. В ръката му пистолет. Миг по-късно изстрел. Животът на Джанай угаснал, оставяйки след себе си само въпроси и една изоставена кола. Полицията смятала, че е просто грабеж, но уликите разказвали друга история. ДНК, камери, свидетели и един малък, почти незабележим детайл – фас от цигара. Убийството изглеждало като случайност. Имало двама заподозрени – близнаци Доналд и Роналд. Един убиец, всичко водило към него. Дори ДНК-то. Но понякога и науката може да бъде измамена. Джанай била жена, която не се отличавала от останалите. Майка на 3 осиновени деца, отдадена учителка в начално училище и човек, чийто живот се въртял около грижата за другите. Живеела скромно, избягвала конфликтите, държала се далеч от неприятности. Всяка петък вечер имала определена рутина. Отивала да прибере дъщеря си от работа, обикновено около 9 вечерта, паркирайки на обичайното си място, пред мола Гуинет Плейс, точно до ресторанта Ред Лобстър в Дулот, Джорджия. Било вечерта на 18 юли 2008 година. Лятото било в разгара си. Улиците били по-тихи от обикновено. Джанай била в колата си, златист Dodge Stratus, и четяла Библията си, както често правила в тези кратки мигове на спокойствие. Всичко изглеждало нормално, до момента, в който от сенките не се появил непознат. Мъжът излязъл от близката бензиностанция, вървял уверено и хладнокръвно към нея, а в ръката си държал пистолет. Той се приближил до прозореца й без предупреждение, насочил оръжието към нея, заповядвайки да излезе от колата. Джанай, както можем да предположим, била скована от страх, без време да реагира, без възможност да се защити или да извика за помощ. Момент по-късно изстрел. Един единствен, пронизващ. Куршумът се забил право в гърдите й. Но това не било всичко. Нападателят я издърпал грубо от седалката, хвърлял я на земята и без дори да погледне назад, потеглял с нейната кола, оставяйки я да лежи в локва кръв, а очите й отворени, вкопчени в последната й надежда някой да й помогне. Случайни минувачи, които чули изстрела, се приближили. Едни веднага се обадили на спешния телефон, други опитали да й окажат първа помощ. Парамедиците пристигнали бързо и я откарали към най-близката болница, но едва 10 минути след началото на операцията Джанай загубила битката за живота си. Новината ударила семейството като гръм от ясно небе. Децата й били опустошени. Колегите й били в шок. Никой не можел да си обясни защо точно тя. Жена, която никога не се е забърквала в неприятности. Жена, която живеела просто, честно и тихо. Полицията започнала разследването незабавно. Първоначалната версия – въоръжен грабеж. Обаче детайлите в случая издавали нещо повече. Атаката била твърде агресивна, прекалено целенасочена, сякаш насочена не просто към обект, а към самата Джанай. Сякаш този, който я нападнал, не го е направил заради колата, а заради самата нея. Следващата стъпка била очевидна. Трябвало да се открие изчезналата кола. Близо 24 часа след нападението, полицията получила сигнал,
Автомобилът на Джанай бил намерен изоставен на повече от 50 км разстояние в района на Форест Парк, Клейтън Каунти. Когато криминалистите започнали щателен оглед на колата, под шофьорската седалка открили нещо, което променило посоката на разследването. Един фас от цигара. На пръв поглед нищо особено, но Джанай не пушила. Значи тази цигара не била нейна. А ако не била нейна, тогава на кого принадлежала? Тази улика била изпратена за ДНК анализ. Също така полицията се опитала да събере колкото се може видеозаписи от всички камери за видеонаблюдение в района на мола. За съжаление, ъгълът на камерата не покривал мястото на нападението. Но от същата бензиностанция, от която бил тръгнал нападателят, имало запис. Мъж със същото телосложение, облечен с бяла тениска, с зелени ръкави. Влязъл в магазина, купил нещо и излязъл. Малко по-късно се върнал, за да купи цигари. Същият вид, който бил намерен в колата на Джанай. Цигари Бронсън. Друга камера, този път в района на Форест Парк, мястото, където колата била изоставена, записала същия мъж да напуска автомобила и да се отдалечава пеша. Свидетел също се появил. Шофьор на автобус, който бил наблизо, чул изстрела и видял как непознат мъж издърпал Джанай от седалката и отпрашал с нейната кола. Описанието му съвпадало напълно с човека от видеозаписите. Полицията имала всичко. Видео, описание от свидетел, физическо доказателство с ДНК, но следите водили до никъде. За жалост нямало съвпадение никъде. Нито тази ДНК била в базата данни на ФБР, нито отпечатъците съвпадали с някого. Убиецът бил като призрак. Месеци минали, после години, а случаят замръзнал. Семейството останало без отговор. Докато през февруари 2010 година не се е случило нещо неочаквано. Тогава от нищото в системата CODIS, националната ДНК база данни на САЩ, изпратила съобщение. След почти 2 години фасът от цигарата, открит под шофьорската седалка в колата на Джанай, най-накрая дал съвпадение. ДНК-то принадлежало на 50-годишния Доналд Смит, мъж наскоро осъден по дело свързано с наркотици. Името му вече било в системата, което автоматично свързало уликата от престъплението с неговия профил. Доналд съвпадал по описание с всичко, което всички свидетели били дали още в първите дни. Мъж с черна кожа, облечен с бяла тениска, с зелени ръкави, видян да купува същата марка цигари, каквито били открити в колата. Същият мъж бил заснет от видеокамери в района, както преди, така и след престъплението. Същият мъж бил видян да изоставя колата на Джанай във Форест Парк. На 3 февруари 2010 година Доналд Смит бил арестуван. Срещу него вече имало солидна база доказателства, ДНК, видеозаписи и свидетелски показания. Полицията вярвала, че това бил техният човек. Обаче, арест на някого не е равен на присъда, особено ако той твърди, че няма нищо общо със случая. Нека да чуем и видим записа от полицията. It's about this vehicle, okay? I'm going to ask you questions. Have you ever seen this vehicle before or been in it? No, I have not. What kind of car am I looking at here? It's a Dodge Stratus. No, I haven't. Never been in this car? Never. Okay. Never driven or been in it. A friend of yours or anybody like that has this car? No, I've not been in any kind of car lately other than my parents. That's it. I've not been in that car. I've not seen that car. No. Okay. Definitely not. Okay. What color is this car? It's like a bronze or gold. Never been in it, man. Okay. And you don't have any friends that live in Gwinnett County, just basically relative? You said parents? I have relatives. My parents are out here, and my sister's in DeKalb County. Okay. Do you have any other relatives
in this area? Yeah, I have a brother out here. Okay, does he live in Gwinnett County? Yes, he does. Okay. Is he older, younger? Does he live at the same address as your parents? He's address? my twin. Twin? Yeah. Okay. Have you ever met this woman before in your life? No, I haven't. Okay. Have you seen her ever? At all? Through a friend or relative or anybody? I have never seen this woman before. Okay. Ever. I don't know her. You married, sir? No, I'm not. You got a girlfriend currently? No, I do not. Okay. Any children? No, I do not. Okay. Your brothers, as you said, he's the same. Are your twins? Like born at the same time or identified as that? Like born at the same time, like identical twins, yeah. Okay. And what's your brother's name, sir? Ronald. Donald Ronald. You asked me why I thought you were involved in this. I have a picture basically on a computer I want you to look at and let me know if you recognize it as yourself or not, okay? Sure. So let me go grab that, all right? I'll be right back. You've had issues with law enforcement in the past, I guess. Bank issues, yeah. Okay. It was 1982, 1992. Okay. Your brother, obviously, you're identical twins. Has he has issues with the police, or? You'd have to take that up with him. I'm not going to discuss other people. If you want to scoot up, I'll show you what I'm talking about, okay? Was it with this guy right here? Yeah. You're saying that's not you? That is definitely not me. I don't have a shirt like that. I only can't see the face of that person, but that's not me. Okay. So that's not you. No, definitely not me. That's not you? Okay. It's not me. Take a lot of test now. That's Okay. not me. Where was this supposed to have been? This is in Gwinnett County, not too far from here, Satellite Boulevard. Have you ever been in that area at all? On foot or taking a bus or anything? Or no? Quick trip? Yeah, it was a quick trip. Nope. Okay. Never, ever. For that particular area, obviously, Gwinnett County, Satellite Boulevard, where the Costco at, where the Gwinnett Place Mall is at. Are you familiar with that area? The Gwinnett Place Mall, yes, Yeah. because that's where I would catch the bus. That's where there's a transit place right across the street from there or something. Okay. So, the Gwinnett Place Mall on Pleasant Hill. Right in that area, I just want you and I to be on the same page where I'm talking about Gwinnett Place Mall. Okay. When was the last time that you recall you were in that particular area? Whether it be a month ago, a year ago, 2 years ago? I don't know where you're actually looking at, but it was a Gwinnett Transit Center. Correct. Okay. Where those buses go. I had to take the 10 to get to, I think, the 40. Okay. That's where I made the transfer at. Okay. How long ago you think you were there? About 3 weeks ago. 3 weeks ago? Okay. Is that prior to that? Do you remember being there 6 months ago, a year ago? And I know it's kind of difficult. Yeah, because when I would come out here, that's where I catch the bus. Okay. Okay, so that's the travel route, I guess. That's okay. where the bus goes. Your DNA was found in this lady's car. Okay. And obviously, doing an investigation on the person the DNA came back to. Then we come back to you, he started investigating you. That's when he got the application, just to verify some things and find out where your mail goes to, that type of thing. And that's how he came up with you. Oh, my Lord, have mercy on me. Goodness gracious. Okay, I gotta ask you this. Go ahead, sir. How was the person killed? We can't release that at this point, sir. You're talking to the murder suspect? You said you didn't do it, sir. Well, we got DNA. You're telling me to follow. The DNA matches not you, sir. the DNA you gave when you got out of, when you were incarcerated. That's fine. But the reality is this, and everyone knows, especially detectives, Sure. is that identical twins have the same DNA. Period. They're the exception. And that's not 100% true. It's not true, sir. It does split at birth, but there is a way to tell which is which. And that's what we're trying to give you the much benefit of the doubt we can. Because if it wasn't you, you need to be on your way and live your life. But that is the logical conclusion. Sure. If it wasn't me, then it had to be him. And like I said just a minute ago, this is becoming really, really disheartening. That reality. След този разговор имало повече въпроси,
отколкото отговори. Както се вижда на снимката, наистина са идентични близнаци и само най-близките им могат да кажат кой е. Разследващите показали видеозаписите на семейството на Доналд, като ги помолили да посочат кой от братята близнаци е заснет. Без колебание те отговорили Роналд. След това, по време на кратка почивка от разпита, Доналд излязъл за цигара и тогава вниманието се насочил към един малък детайл, който досега изглеждал маловажен. Доналд сам си свивал цигарите на ръка. Но в колата на Джанай бил открит фас от фабрично произведена цигара. Различен стил, различен навик. И по мое наблюдение, много рядко човек, който е свикнал да пуши, свити цигари, рядко си купува цигари от магазина. Тогава, ако целият случай от самото начало бил насочен в грешна посока, ако не Доналд, а Роналд, брат му близнак, бил истинският убиец. Доналд нямал причина да защитава брат си, но и не го издал. Роналд от своя страна не направил опит да съдейства. Когато го повикали за разпит, отказал. След това започнал да избягва полицията, укривайки се. Полицията го търсила, а той се покрил. Накрая на 5 февруари 2010 година го открили. Криел се в къщата на своите родители. За първи път от началото на разследването вниманието се преместило от Доналд към Роналд. Ще пусна сега разпита на Роналд, само че отговорите, които дал, със сигурност не били това, които всички са очаквали. I'll get a different phone for you to use. Unless you want to use yours. I mean, it's your minutes, it's up to you. I might as well burn them up. Okay, I'll get it for you. A whole lot has happened. They'll be letting Donald go as soon as possible. Oh, I ain't going away no time soon. A search warrant, the charge is murder. No, you know I can't say nothing like that. You know, Deb, this is really difficult for me. God damn, it's a hard phone call. This phone call was harder than I thought it was gonna be. Yeah, I had my share of guilt. I don't even know what to say. I don't know. I just don't know what to, I just don't know what to say. And if I did, I wouldn't know how to say it. I can tell you this, Deb. I'm in deep. Yes, I am. I'll lay you back too. Bye. Still your girlfriend? Kind of, sort of. Подозрително, нали? От видеото си личи, че нещо не е било наред. Той изглеждал нервен, неспокоен. Обаждането до полугачето му сякаш само го разклатило още повече. Точно тогава полицаите направили тежък психологически натиск, който целял да го причупи. I'm not fixing to confess to anything. Okay. Then what would you like to talk about? You asked me what I'd like. I just want to know why, I guess. I mean, we don't have to go through every detail, but I just kind of just want to know why. Obviously, you have emotion, you know, you're crying. I'd like to know what went wrong that day, that's all. I think everybody does. I know your mom and dad are going to want to know. Lord have mercy. Still have to go through all that too. What's that? I still have to go through all that too. Well, you got a long road ahead of you. Yeah, But you've been through a lot of stuff in your life. Well, you've been through a lot. So is your brother. I'm not responsible for no crime like that. What's that? I'm not responsible. Well, what is it that you're responsible for? What is it that led to what happened? Is this something accidental? There's something like that I can almost understand. And I guess that's the question he's saying. Accidental makes more sense, and that's what he was alluding to. You seem to have so much emotion right now, and obviously you care for someone for 45 years.
What was said that made you, that either set you off for things to have gone the way that they did? I'm just not prepared to give any kind of a statement. Okay. I don't know if you knew this woman, but this is the woman, okay? And her name was Janai. Okay? She had 3 adopted children. She was a school teacher. Her family begged me just to find out what happened. And they're very religious people. Mm-hmm. And they were more just wanted to know why than anger. They just wanted to know why. And I promised them I would at least ask. And I perceived it to be accidental, okay? But I don't know. Am I right in accidental? I can't. I swear I just can't say it right now. От тук вече истинският натиск е започнал. Целият разпит е като по учебник. Водещият разследващ е използвал техниката на Рийд, класически метод, при който на заподозрения се предлага по-приемлива, социално оправдана причина за престъплението. Нещо от рода на сигурно се оплашал, не си искал да се стигне до тук. Обикновено при този подход повечето заподозрени са се хващали на кукичката. Този метод е идеален, защото масово хората искат да прехвърлят част от вината, да омекочат образа си, да се измъкнат поне морално. Но при Роналд не се получило. Той не реагирал така, както очаквали. Не се разкръщял, не отрекал, не признал. Просто се сринал, затворил се в себе си. После го изправили лице в лице с брат му, надявайки се това да го разклати и да го накара да проговори. It's gonna have to be. I'll tell you what's gonna happen though. When they take you to jail, process you, you're gonna see a judge tonight. And the reason they came and got me, because of the DNA. We get the same DNA. Mine's on in a database, federal database. Can you tell me why? I called them. I can't tell. I can't. I went home Thursday. Dad came to get me. He was in the car. He said, "You know, two detectives came. I'm looking for you." And I said, "For what?" He said, "Something about being a witness to murder or something." Because the 2 detectives that came to mom and dad and showed them a laptop thing, something going in out of QT. I'm sorry, man. A murderer. Добър опит. Но и това не проработило, да се разбере реално кой е убиеца, защото и двамата ни казали нищо съществено. И тук вече питам вас, кой според вас е убиеца? Защото това, което следва вече на 100% е доказало вината на един от двамата. Роналд или Доналд? Добре, Роналд също е пушач. Естествено, по някое време помолил за цигара пауза. Роналд извадил кутия цигари, запалил бавно и в ръката си държал точно същата марка цигари, каквато била намерена на место престъплението. Същата. В този момент нямало нужда от думи. Цигарата в ръката му казвала всичко. И обратно са го върнали в стаята за разпит. Guilty. I don't know why. It was an accident. It was an air trigger. Whew. It was an accident. I swear to God, it was an accident. I should have known it was an air trigger because I had accidentally shot it. That morning, I set out to take a car. It was something I'd done before when I was way younger. I was in the hotel room that morning, and the gun went off. I had it in my hand, and I barely touched it. And the same thing happened later that evening. Let my brother. You have my word, and I'll have him out in a few hours, I promise. I took the car down to the Forest Park. I did not mean to shoot that one. It was a hair trigger.
And I didn't drag her out of the car. It wasn't like that. Okay. The gun went off. She said, "You shot me." She got out of the car. Oh, okay. I didn't drag her out of the car. Okay. All right. I didn't mean for the gun to go off in the first place. You were just trying to get a car. She got out of the car and she said, "Help." And I was getting in the car and she said, "Help again." Only lighter this time. I drove off. I just wanted to get out of there. That's reason. The woman didn't deserve this. I had no intention on doing that. It went off. Shocked the shit out of me. Because it wasn't drastic. And the only way I would really hurt somebody is if someone was trying to hurt me. Доналд бил освободен. Цялата тежест паднала върху Роналд. И когато дошъл неговият ред да застане пред съда, всички са очаквали някакво обяснение, очаквали разкаяние, поне да каже, че съжалява. Роналд просто променил всичко. Историята му направила пълен обрат. Първоначално, както видяхте, отричаше. После пък мълчеше, а на съдебния процес е казал, че брат му е виновен. Доналд бил извършил всичко и той просто го прикривал. Никой не му повярвал. Роналд е бил признат за виновен и осъден на доживотен затвор.